Уважаеми господин Байкушев, колеги, искам да обявя конфликт на интереси. Какъв е моят конфликт в тази точка обаче? Когато е взето решението през 2001 година, аз бях общински съветник. Бях част от групата, подкрепяща тогавашния кмет Костадин Паскалев. Не мога да забравя как събирахме преди всяко заседание и с часове обсъждахме точка по точка. Дори много по-дълго, отколкото са продължавали заседанията на Общински съвет тогава. За да се вземе подобно решение, означава, че е подкрепено от всички общински съветници, тъй като тогава нямаше мнозинство. Никой в Общински съвет. Ако вие, господин Байкушев, твърдите, че е взето решение за разпореждане с публична общинска собственост в нарушение на закона, тогава това е престъпление. Трябва да считам себе си за въведен в заблуждение. В тази връзка искам да знам, има ли подаден сигнал до компетентните органи за това извършено според вас престъпление. Ако няма такъв, защо ни вкарвате в подобни политически игри? Къде е загрижеността ви, когато всяка година се изливат милиони левове ударно в чистота и озеленяване, като в кофа без дъно? Къде е загрижеността ви, когато по време на заседание на Общински съвет вие внасяте по няколко предложения за увеличаване двойно на коефициентите на застрояване в имоти? Но иначе сме твърдо против презастрояването в Благоевград. Къде беше загрижеността ви, когато буквално подарихме 150 декара в Бодрус? Мога много още да говоря и ще го правя. Властта опиянява, господин Байкушев. Вие не можете, но ние това ви състояние сме го виждали във ваши предшественици. И въпросът е, кой ще плаща за това удоволствие да си поиграеме на началник? На нас като съветници ни се спестяват някои факти и обстоятелства. Община Благоевград е завела 4 дела, като по 3 от тях, след като съда дава указания да се уточни какво точно се иска в тях, се оттеглят. Доста странно, не мислите ли? Не знам как се чувствате като юрист, но аз като общински съветник не съм щастлив от този факт. Истината, колеги, е, че с днешното решение, каквото и да е то, ние няма да променим нищо. Ако се приеме предложението на кмета и инвеститора обжалва това решение в съда, то ще бъде отменено. И то поради факта, че има приета и приложена регулация и параметри на застрояване. Такава е съдебната практика и това се знае много добре. Ако все пак ние като мнозинство решим да вземем решение този имот да превърнем в парк и част от ловен дом, то трябва да сме готови да изпълним процедурите, именно процедурите предвидени в закона. Да отчуждим имота и заплатим терена на собственика. Готови ли сме за това, след като процедури по прилагане на регулация стоят неприключили с години в община Благоевград? Или това е целта? Истината, господин Байкушев, е, че вие днес искате да си измиете ръцете с нас като Пилат Понтийски. Можете да си го позволите, когато държите на каишка мнозинство в Общински съвет в Благоевград. Вярно, добре охранено мнозинство. Всичко това обаче много прилича на темата с отпадъците. Ние чистим най-евтино, София 3 пъти по-евтино, но им се струва скъпо. Странно как ни се връзват сметките, като пращаме техника в София да помага, или това е подарък за вас, в крайна сметка за наша сметка. Благодаря ви.